Сестрица, избягах и се скрих тук на хорище. Не може, сестро, тъй не може. Самотивата за той е самотива, умове да грабва, сърца да опива. Ставай, разкажи, що избяга. Хайде. Какъв беше то Серген? Приказвай, Смито. Кажи ни, Смито, че измислям как да ти помогнем. Не посмях магия да му сторя. Нищо не му река. Какво да му речеш? Не трябва тук приказка самотивска магия. Що избяга? Смито, не се ли научи? Колко пъти сте топил в самотивския извор? 7, сестрице. На кръгла луна ли? На кръгла луна. Вода пили от извора? Пих! В очите погледна ли го, Смито? Не посмях, сестрице. Не се посмява! Щях да изпия очите му. Обикнала си! Зато и не хваща магията ти, Смито. Мога! Донеси ми самотивската мълчана вода. Не можете и, сестро. Традиции за самотивски трябва да се спазват. Сила ти вдъхвам, Смито. Сила ти вдъхвам, Смито. Умора да нямаш, самодиво. Умора да нямаш, самодиво. Страх да не изпитваш, сестро. Страх да не изпитваш, сестро. Магии да правиш, сърца да опиваш. Магии да правиш, сърца да опиваш. Хората да плашиш, самодива навеки да бъдеш. Хората да плашиш, самодива навеки да бъдеш. Самодива се, Смито, не забравяй. До изгрев слънце, ако не изпиеш очите на юнака, дето умът ти е взел, че ще загубиш силата самодивска. Оброк е това, знаеш! Оброк между нас и Бога на людите. Тъй ли е, сестрици? Казвай, Смито, къде е то Серген? От кое село е? Кажи ни. Приказвай, няма да оставя тая работа така. От тук е. От моето село е. От нашето. Да, селото под самодивското хорище. Къде? Къде е, Смито? Не Смито, мълчи. кажи, къде Всичко е? показва, че наблизо е. Тук е, сестрице. През Захария в колибата. При Захария Горския. Как не се сетих я? И защо още мълчи, Смито? Защо още не си го магиосала? Ако ли не, сърцето ти на камък ще стане, ако ли нищо не сториш. Ако тази нощ не изпълниш делото самодивство, прощавай, сестро. Ама в езора ще ти потопим. На пяна ще станеш. До изгрев слънце да си го магиосала и в тинтява да си се прибрала, Смито. Ние тръгваме, сестрица, тук я оставяме, сама да реши. Ако ли не, на самотивски съвет ще решим, що да правим с нея. У дома ще я чакаме. Дайте и от вашата сила любовта в душата и да изгорим. Коя си ти? Защо не говориш? Кажи ми, какво правиш тук? Обикни ме, залюби ме, при мен стани. Обикни ме, залюби ме, своя жена ме направи. Обикни ме, залюби ме, с мен стани. Кой да бе ми казал, че ще падна в твоите две очи, младене?
Луда полудяла. Горд и дързък, точно като дявол, сякаш грабна опи сърцето ми. Обич ли Еурисио? Или клетва? Ангел ли небесен ми го прати? Пак ли минах пътя на рогатия? Все едно. Направи ме богата и приши магията на крилата ми. Полази ме огън, като жилнат от коприва съм, а коланът пулсира като сърчице на ръката ми. Истина ли е той или още един сън? Самодива ли е той наистина? Свето, теб ли съм чакал? Бягай, бягай надалеч, младене. Ще ти изгоря, ще ти изпепеля, бягай от мен. Не искам, Смито. При теб ще остана. Тебе съм сънувал. Ти нищо не разбираш. Самодива гнездо не свива. Ако тръжи поцелуна, ще грабна сърцето ти. Ще забравиш и род, и село, и баща, и майка. Ще ги забравя, Смито. При теб ще остана. Аз не искам такава любов самодивска, а истинска модель. Господи, Майчице Божия Богородице, сила ми дай да живея, дорде детето си видя. Майка съм, като тебе съм, Богородице, сърцето ми майчино, кърви ден и нощ. Едничко чедо ми даде преди 17 години. Кръст до гърдите й сложих. Твоето име мълвях, Боже, на теб я обрекох. Обет ти дадох. Да расте, да порасте Божанка, дето да ходи, при мен да се връща. Човещината се да не губи, на Бога вярна до гроб да остане, друга вяра да не поиска, зло на човеците да не сторва. Кръст до сърцето й сложих, кога се роди, сребърен, в светена вода топен, в ултар осветен. Расна, урасна Божанка, хубава като капчица, без бащица израсна. Ти, Боже, баща й беше. Хубаво чедо, мамино, където ще седяна? На извора за вода с дружки отиде. Другите се върнаха, задумиха се, чедо, а тебе вече годината няма. Къде си, чедо? Защо отида на извора? Хуртуват ми. Избягала с мъж в друго село. Не вярвам им! Майка съм. Чедото ми не би го сторило. Селата обходих, Боже. На кръст ги пребродих, Богородице. Майка съм. Не вярвам на хорските приказки. Думът ми. Зли сили са обладали детето ми. Не вярвам им. Бога я пази. По врачки и баячки ходих. Гледат ми и приказват. Божанка в огън гори. Хем при тебе, хем не. Хем на небето е, хем на земята е. Хем ума е, хем не е. Година ще мине. Сън ще сънуваш. То ще ти
каже да е Божанка. Ден и нощ, Боже, на Тебе се моля. Чуваш ли, Боже, молитвите ми? Едничко чедо ми е Божанка. На преображение беше преди година. Кога отиде? Божана ми е името. Обречена на Бога. Майка ми, кога ме е родила, кръст до гърдите ме е сложила. Сребърен, в светена вода топен и в ултар осветен. Христовият кръст по-силен от зли магии е младене. Зато и аз не можах истинска самодива да стана. Наполовина мома съм и наполовина самодива. Ала сестрите ми тази истина не знаят. На тебе казвам, помогни ми. Кажи ми, научи ме какво да сторя. Вземи самодивската ми душа. Аз ще ти престана. Но как? Как да ти взема душата? Вземи крилата ми. Изгори ги, младене. Аз тук ще те чакам. Смито. Решавай, младене. Сънувах нощеска Боже. Божана в огън гори. Мъж до нея. Бели птици над нея. Крилете им като пари жени. Главите им човешки. Мъжът ръцете й държи. Белите птици на раменете на Божанка. Божанке, стани ме невеста! Вика ергенът. Птиците грачат над нея. Викат Божанка да лети към небето. Мрежа плетат птиците за Божанка. Връз нея хвърлят я. Божанки, ще те спася! Жена ще ми бъдеш! Вика ергенът. Ще ти престана. Но първо от птиците ме спаси и при мама ме заведи, вика Божанка.